вратар, с вратар! С вратар, браво! О, мистер Хари! Къде си, бе? Не мой, аз ще вкъщи играя на прави. Бата, ама се ни джескаха, брате. Служил ми силиконовата прическа и ми говорите с Айде, Алекс! Пускай му е напред на Лазар, бе, момче. Айде, Лазар, айде, Кришне. Браво, Кристи, добре, добре, айде! Би! Топка гледай! Се чуе коментарите ли? Само да не му пречиш малко по-близко до Светки. Ще застана там с огромния си гръб, нищо да не си. Това какво беше? Не можех да разберем какво стана. Айде, взимай, айде! Браво! Тръгвай му сега, тръгвай му! Сам! Добре. Трябваше да я даде тая. Айде, Лазо, ще вземе. Бойно. Айде! Това не е футбол. Ивчани, Ивче! Айде, бе, ядка, бе. Той ще лъже сега. Ивчани, Ивче! Добре, браво! Айде, това е! Спокойно! Яворе, гледай, Сашо. Айде, Ивчо! Чай, бе, що аут? Трябваше да корна, но не си избиха. Те си изчистиха. Айде, Алекс! Не спи! Айде, Алекс, имаше. Браво, Алекс! Искай на дуспата! Алекс, браво, Алекс! Не ми каза да почна да се подават. Айде, Алекс! Благи търси вътре. Гледай с глава да я засечеш! Гледай! Той ще бие вътре. Иве, виж колко си далеч. Защо в това да бие в далечния, бе, момче? Той го би в близкия. Да, Това викаше в далечина. Викам далечния да го беше бил по-добре. По сила мога да насочи, според мен, да я казвам. И той искаше технично да го даде в... Айде, Лаки, браво! Това не е хубаво, Владко. Това ние сега се ръгаме да се такова. Ние трябва да си подаваме, видиш. Ние едно тичане, бутане. Той въобще не дава такова, бе. Та мъжка игра. Седат и да си подават. И те да ходят да се ръгат и да гонят. Айде, айде! Но давай да се обръща.
Как си, Мишленце? Изтупи си кръчетата, тато. Студено ли ти е? И къде отиде тази топка? Изтупи ръцете. Малко не споделя. Калта. Да. То малко. Гледай. Да, много хубава снежна топката. Добре. Вкарай там в кошчето долу. Не мога. Браво, бе! Не, тук че е мръсно. Е, де един бат. Аз къде е един къде? Айде, айде. Браво, бе, Алекс. Абе, що се отказваш, бе? Води, дал си му вода, бе, има ли вода? Майката така ще фърли, че... Руди. Има, бе, питах го сега. Питах го. А той държи 3 инструмента, се борят 3 Но тия играят по-правилно, Много по-правилно. по-добре. Много по-добре са наредени на терена. Да. Много по-добре играят. Ние играем някакво ръгби, бутане, Сме ръгане. по-агресивен футбол, бе. Не бе, агресивен, да, ама трябва да имаш пас. Ние нямаме един По-нападателен. пас. За това, че не си е подал, да. За това Ама става. иначе... Игра на пасове. Те ако имат 3 пада подадени в една атака, абсурд. Името, нали, това ги учи Саш. Яворе Те пословици. тренировки, нали, само това ги кара. Пас и не си я подават. Няма никакъв ефект. Не виж, не подава. Лъжи. Една такова. Много неща, разбираш. Само разбираш, да държи, не ги пуска другите лица сега да играят. На мене 35 и същевременно на 45 съм втория. Втория гастрол съм на 45, първия съм на 35. Какво да чака, той свирна, бе. Не, он си я подава, ма подаде. Те я подадоха, бе. Аз явно мога да правя конкурента гони и топ. Дай му сега една по земя, браво. Нищо. Нищо е, то не може с всичко. Важното е, че се опитаха да си подадат 2 пъти топката. Това е важно. Разбираш ли? Виж как си подава топката, бе, човек.
Сега оттам трябва Пасна да явката. също да един път да Не, опита. трябва да я даде на Иво. Трябва да му я пусне на Иво. Не. Тате! Играй! С пас. Ние Рите без да си видял.